И така, колеги, продължаваме с нашата разходка в Приказната гора. Това е Visual Studio. Аз обаче, понеже колегата ми напомни, изпитвам остра необходимост да ви покажа още една заешка дупка, нали? Сега, показах ви два различни development stack. Единият е супер, турбо, екстра, спартански. Това е с Notepad и с CSS. Разбирате ли? Това е много спартански подход. Другата крайност, диаметрална крайност, е Visual Studio. Visual Studio е Мерцедеса, в който вие нищо няма да усетите от този bumpy road. Абсолютно нищо. Това, което в момента виждате. Искам да ви покажа един друг малко по-различен път, който за маняците, тези, които са свикнали с Python или нещо друго, нали, с някакви по-леки такива ID-та, ще бъде по-така feasible, ще бъде по-добър за тях. Значи, искам да ви покажа. Ако си даунлоднете .NET Core, какво можете да правите? Колегата ми подсказа и аз ще ви го покажа това нещо. Ето, тук идвате на .NET. Колега, може да го записвате. Това той без друго видеото се записва, така че може да не водите записки, само гледайте и слушайте. Важно е да го разберете. Нещата се навръзват, това не е медицина да запомниш как се казва това тази костица. Нали? То е като приказка, която се връзва. Значи, ето тук, ако дойдете и си даунлоднете .NET Core, например, което е както ви казах, cross-platform, казах тази дума, на фреймворка, на .NET Framework, тогава можете да предприемете нещо друго. Значи, след като инсталирате и пак дойдете в конзолата, ако дойдете ето тук в конзолата, я да видим това какво е, някакъв command prompt съм си отворил тук, в който и command prompt да отидете и като напишете .NET, вижте какво показва. Вика .NET. Значи има още една команда, която може да напишете тук в конзола. Това е трети път. Значи единият път, който ви показах е този с Notepad и с CSS. Другият път, който ви показах с Microsoft, има един среден път, който се нарича .NET Core. Разбирате ли? Този средният път е обикновено за Web Development. Разбира се, може да правите и евентуално и конзолни апликации, но този път е малко по-различен. Development stack е различен. Значи, компилатор определено пак е един и същи. Той в крайна сметка се свежда пак до Common Intermediate Language. Но пътищата, начина по който работите са различни. Това е друг toolset, друг toolchain. И така, .NET, ако пишете, например, минус минус help, и той ще ви изпише един help, в който ви обяснява доста неща. Ако му кажете сега .NET New, например, кажем New минус минус help, ще ви подскаже какво можете да направите. Това е един среден път. Той не е визуален, като Visual Studio, но е малко по-удобен, отколкото първият подход, който ви показах, който е изключително спартански. Всичко си пишеш сам. Значи, бих могли да направим един нов проект. Вижте, като напиша .NET и му кажа new минус минус help, той ми казва какви апликации, какви темплейти би могъл да ми помогне да създам. За темплейтите на апликациите можете да мислите, виждали сте в Word темплейти? От като си отворите Word и той ви дава един темплейт, нали, който улеснява изключително много писането. Не ви кара вие да стилизирате там, да определяте размера на шрифта, на заглавието и така нататък. По същият начин, .NET ви дава възможност да си изберете някакъв темплейт. И от този темплейт да стартирате. Jump start, направо jump start, както видяхте от деве, спартанският подход, нямам jump start, директно почвам да си пиша, нали сам. Докато тук .NET ми дава възможност да си избера нещо. И аз бих могъл, например, да му кажа .NET new console, например. .NET new console. Даже бих могъл да му кажа help отново и той тогава ще ми разкаже повече за конзолните апликации. Ще ми каже какви опции, какви свичове още имам, какво бих могъл да използвам. И сега, ако искам да напиша същата апликация, Hello World, за конзола, бих могъл да го направя, като напиша .NET new console и му кажа името на приложението, което искам. Например, .NET new console и да му кажем, например, Май Стоян, поради липса на въображението. Айде.
Сега, я да видим дали ще направи такова нещо. Invalid input switch my стоян. Добре. New console. Айде да видим така какво ще ме питаш. Ще ме питаш ли нещо? Така, running.net restore, не знам си какво, и сега би трябвало да ми създаде някакъв проект би трябвало да ми създаде. New template console application was created successfully. Processing post creation, не знам си какво. Вижте какво направи. В папката, в която се намирам, защото аз трябваше да си направя папка, той ми сложи user C project, няколко файла ми създаде. Тези файлове са свързани с .NET и би трябвало да ми е направил и нещо друго. Я да видя тук. Знаете ли какво? Понеже сега ако му кажа dir, тези файлове, които ги създаде, ще бъдат умешани с съществуващи файлове. Ние в чист вид не можем да ги видим. Нека да направим една директория, да минем в нея и там да създадем един нов проект. Конзолна апликация пак правя. Пак правя Hello World, само че по един трети път, с един друг development stack. Ще му кажа така. Make directory STD 2018. По-късно ще си изтрия тези файлове, които той сами създаде. После Change Directory STD 2018 и ще му кажа dir. Покажи ми какво имаш вътре. Няма нищо. Празно. И сега отново ще рънна в тази директория .NET New Console. Сега вече не си правя сам файла на ръка, а му казвам искам една конзолна апликация да ми подготвиш темплейта, скелетъна да ми го подготвиш. И като го рънна и му кажа dir, ето от какво се състои нашето приложение. Program CS. Ми също, което и аз направих на ръка одеве. Това е един JSON файл, който описва самия проект. Значи, я да видим. Type, ако пише тук STD 2018 си project, ето вижте какво има вътре. Вътре в STD 2018 си project, той е сложил project, SDK, Microsoft.NET Software Development Kit, Project Group, Output Tab и така нататък. Това е служебна информация или така наречената metadata за съответният проект. Но по-важното е, че той ми е създал и този програм CS, който одеве преди малко с Notepad аз си създадох сам. Спомняте ли си? Как се казвате вие? Габриел, аз ще така по-малко ще ви питам. Вие бяхте Криси, нали? Вие как се казвате? Дани. Дани, спомняш ли си? Преди малко, когато тръгнах по най-спартанския начин да правя приложение, че Project CS го създадох с помощта на Notepad. Написах го по най-спартанския начин. Сега той беше създаден за мен с помощта на един тул, който се нарича .NET. Сега ще ви покажа. Това е друг Development Stack. Единият Development Stack би го нарекал спартански Development Stack. Нали? С компилатора CSC и с Notepad. Това е за мазохисти. Нали? Този сега, който ще ви покажа е за би го нарекал за хитрици, нали? За хора, които са по-адванс, на тях не им е необходимо Visual Studio, което е едно изключително тежко, един изключително тежък Integrated Development Environment, но ви го препоръчвам горещо с него да работите. И сега това е третия път, който ви показвам. Това е с .NET Core. Така създавате апликации, които са cross-platform. Може да създадете и приложение за Linux по този начин. И ще използвам едно друго IDE. Просто за да ви покажа друго ID. Вие всякакви комбинации може да си правите. Например, можете да си използвате .NET да си създадете проект, който после да отворите в Visual Studio, който е флагмана, който е най-доброто ID. Или пък да отворите някакъв проект, който е създаден с Visual Studio, да го отворите с Visual Studio Code. Сега ще използвам едно по-лекотено ID и вижте какво ще му кажа. Я пак dir тук, да ги виждам. Ще му кажа Code. Това е от Visual Studio Code. Това не е Visual Studio. Visual Studio Prime е друго. Visual Studio Prime е мощното IDE, което ви препоръчвам да използвате. Нали? И ще му кажа Program CS. Вижте сега какво ще се случи. Обърнете внимание как двете ID-та на Microsoft се различават. Ето го едното. Това е Visual Studio Prime и Visual Studio Code. Visual Studio Code. Сега, Visual Studio Code, както ви казах, е за по-advanced юзери. Той вика какво C Sharp Extension is recommended for this type. Добре, install. И сега ще ми инсталира всичко, което му е необходимо. Няма да продължавам нататък. Както и да е. Сега иска да инсталира на Visual Studio Code някакъв плъгин, който да ми помогне да работя с C Sharp. Но както виждате,
Това е един друг, различен начин, по който вие бихте могли да стартирате подобна програма. Ето го във Visual Studio как изглеждат нещата, ето го във Visual Studio Code как изглеждат. Както виждате, този background е black, така както харесват advanced юзерите. Нали? Подстригвате се като Рагнар и използвате Visual Studio Code, ако сте турбогазари. Нали така? Може, да, може, може. Аз предпочитам бял, да. Може и там да сте турбогазари. Дали? Навсякъде може да бъде турбогазари, стига да искам. Но, както ви казах, този by default, нали, си е черен. Така, да помни, че все пак, нали, тук имате също малко IntelliSense и други такива неща. Visual Studio Code може да го използвате за работа с Node.js, т.е. да пишете на JavaScript, може да пишете на Python с Visual Studio Code. Горещо ви го препоръчвам, много е готин. Може да пишете също така и Sublime Text. Всякакви development стакове са възможни. Така, я да ви дам още нещо на mindmap-а, което евентуално съм си набелязал и се изкушавам да ви го кажа. Чакай да видим тук нещо. .NET Help, .NET Help, .NET Console, така, .NET New Console, Type My App Project, Visual Studio Console, Cross Platform, Cold Start. Мисля, че до тук може би нещата са достатъчни. Достатъчно е тук, разбира се, да ви кажа, че има и разни шорткъти, като например Ctrl Tilde, който ми отваря DOS Prompt-а. Ето, виждате ли? Какво вика тук? Customize. You can change the default terminal shell by selecting the Customize button. Добре, не искам да ти сменям shell-а. Ето, вместо да си кликам тук на DOS Prompt-а и да пиша тук, мога ето тук директно, както виждате, в това ID да си пиша. Има и Ctrl P, което е палет. И тук ми дава възможност да пиша разни неща. Ходете и четете как се работи с Visual Studio Code, ако ви се работи с това ID. Това е друго ID. Значи, исках да ви покажа тези три подхода. И може би това да ви помогне да разберете какво се случва. Защото Visual Studio ви щади много. Качва ви в Мерцедеса. Дани бяхте, нали? Дани. Качва ви в Мерцедеса и вие не можете да разберете нищо. Аз искам капака ми да е отворен, да карам една счупена бричка и да знам къде е карбуратора и къде са нещата. Това ви показвам, нали? Защото ще ставаме механици. Вие сте СТД, софтуерни технологии и дизайн. И е хубаво да ги знаете тия неща. Visual Studio Code, както ви казах, се използва, да кажем, за HTML страници също, за CSS можете да го използвате, с подходящите плъгини. Може да го използвате за всякакви видове езици. За Python също, както ви казах, колегата, нали, спомена Python. Изобщо много добро IDE. Добре, сега това нещо да вземем да го затворим или я да пробваме .NET Run, да кажем. .NET, ама не знам дали... Чакайте, не знам дали Change Directory съм инсталирал всичко необходимо. STD, я да видим, STD 2018, .NET Run, да видим дали ще го стартира това нещо. Дали ще стартира Hello World? Да, стартира Hello World. Ето как става компилацията, има, разбира се, и бутончета, тук може да поставяте и брейкпойнтове, изобщо пълен купон. Чакайте да видя само, да, ето тук трябва да се кликне и тук може да се поставят брейкпойнтове май. Какво стана? Не можах да разбера да ви кажа. Може би не са ми инсталирани всичките. Опа. Не са ми инсталирани всичките плъгини. Той е точно и заради това ревна. И заради това не мога да го правя това нещо. Ето от тук можете да рънете апликацията. Node.js. No configurations. Той не ме попита за конфигурация, трябва да се прави допълнителна конфигурация. Който го интересува, може да гледа Microsoft TV или да се поинтересува да четне малко от документацията на Visual Studio Code и да види как се изпълняват нещата. Аз мога, разбира се, както ви показах тук, с .NET Run да си рънна апликацията, без да го стартирам от ID-то. Колеги, нека все пак да се опитаме да рънем Visual Studio Code за един проект и да видим как стават нещата. Да ми се инсталират необходимите плъгини за работа с C-Sharp в Visual Studio Code. Нека да го видим това нещо. Преди да съм забравил, искам да ви кажа, че с командата where, например, може да видите къде се намира .NET. Ето, изписва .NET, Program Files, .NET, .NET .exe. Предполагам, че гледа в този лист, който се съдържа в Environment Variable Path,
и проверява къде може да намери .NET. Например, подобно нещо бихме могли да попитаме и за компилатора CSC. И ето къде казва, че Microsoft, така. За всичко, което се сещаме и не се сещаме, разбира се, можем да го попитаме къде се намира и той ще ни отговори. И така, нека да опитаме да стартираме. Нека да видим и къде е, например, Code. Е Visual Studio Code. Намери го на две места, в VS Code, Bin Code и Code CMD. Ако стартираме Code с точка, т.е. я виж в тази текущата директория, възприеми тази текущата в директория като Project директория, директория на някакъв проект, то той ще го отвори в Visual Studio Code и ще ми даде възможност да го третирам като проект. Нека да го направим и това нещо. И така в директорията STD 2018 да разгледаме какви файлове имаме. Bin.obj Program C, CS, C Sharp, STD, C Project, Byte. Сега нека да се опитаме да използваме едно различно IDE, да използваме Visual Studio Code, което е cross-platform IDE и е много, много приятно и леко за работа. Ще напишем code, точка. Това е твърде важно, за да подчертаем факта, че искаме да се отвори именно този проект в тази директория, в текущата директория, която е STD 2018. И така, я да видим сега какво ще се случи. Enter. Би трябвало да ме попита дали искам да добавя специфичните за Code Studio, за Code файлове, обаче нищо не ме пита, тъй като вече съм го отворил. Downloading package OmniSharp for Windows. .NET, явно ми липсват някои неща и той сега ги даунлоудва. Download packages, package.NET Core Debugger. Значи, когато го инсталирате, няма в себе си дори и development tool-овете за C Sharp. Сега ще разгледаме обратно директорията да видим дали добави. Required assets to build and debug are missing from STD 2018. Add them. Това е много интересно. Сега ще добави файловете, които са му необходими. Това са метаданните, които са необходими на Visual Studio Code, за да работи с този проект. И аз ще му кажа, да, разбира се, искам да ги добавиш. Я да гледаме тук в конзолата какво ще се случи. Сега да обърна внимание, кои са файловете и да видим какво ще се случи, ако кликна на Yes. Аз ще кликна на Yes. И вуаля! Visual Studio Code с една точка отпред в Linux и Unix машините, файловете, директориите, които започват с точка, са hidden. Не, че не може да ги видите, но обикновено, by default, те са скрити и не се виждат. Та, добави една папка, тук, която е с точка. Я да чукнем един dir fir, разбира се, не fir. Dir, ето го, директорията Visual Studio Code. Тя ще ми даде възможност, и bin и obj добави, които най-вероятно са празни. Я да видим. Change Directory. Visual Studio. VS Code. VS Code. Я да видим какво е добавил тук вътре. Launch JSON и Tasks JSON. Това са конфигурационните му файлове на Visual Studio Code. Я да видим Launch какво съдържа вътре в себе си. Конфигурацията, която е необходима на Visual Studio Code. Я да видим сега другият файл, какво съдържа. Type tasks, JSON, label build.NET процес и както видяхме, дори ни даунлодна и пакеджите, които са необходими автоматично, когато разпозна какъв е типа на проекта. Я да се върнем назад и да влезем в другата директория, която е bin. Тук би трябвало да няма нищо, тъй като не съм компилирал. Да, няма абсолютно нищо. Да се върнем обратно назад и да влезем в OBJ, която също би трябвало да е празна, за да си отговорим на въпроса какво се случва, когато компилираме.
Къде съм сега? В Обажин, в Object, в тази директория има някои неща. Project Assets, ST2018, CS Project Nuget и не знам си какво. Има разни неща в Objects. Добре. Това беше интересно да го разгледаме. Я отново, я да му кажа full screen. Problems, Output, Debug Console, Terminal. Ето и го и терминала. Я да видим тук, ако напише dir, дали ще се види. Това нещо се прави с Ctrl tilde. Скривам и го показвам този прозорец. С Ctrl P горе ми излизат панел горе с Recent Opened, Welcome. Това са нещата, които Type въпросително. To help, go to file, go to symbol. Можем да пишем тук разни неща. Това стана с Ctrl P. Аз тия неща ще ги напиша. Значи горе CTRL плюс P. А тук, за да отворя тази конзола, ми трябваше да натисна Ctrl плюс tilde. Този символ. С тях съответно се отваря и затваря. VS Code, Launch JSON. Можем, разбира се, да ги разгледаме в самия Visual Studio Code. Както казах, това IDE е прекрасно. И тук Tasks. Build, bin и OBJ. Ето в bin какво имаме? OBJ. Интересно, че в директорията bin, тук на конзолата, аз не видях толкова много неща, естествено, защото съм гледал най-вероятно само директорията. Я да видя какво има тук. Ето я, дебъг директорията. Вътре в нея се съдържат доста неща. Както и да е, това е служебна информация, която е предназначена за Visual Studio Code. Виждате колко много неща добавя. Само в една папка, разбира се, която започва с точка Visual Studio Code. Това са необходимите на Visual Studio Code файлове. Project Assets, JSON, така. И ето я нашата програмка. Сега нашата програмка. Я да видим. Можем вече да добавяме debug breakpoints. И да спрем изпълнението на програмата. Например, някъде ето тук. След което да дебъгнем и да видим какво се случва. Така, .NET Run бихме могли да му кажем. Или я да видим тук какви са нещата. С дебъгера бихме могли да рънем сега програмата. Значи кликаме на този бък. Тук на това бъкче, което вече е активирано. Debug Ctrl Shift D. Това е хубаво да се запомни. Ctrl Shift D автоматично включва и изключва дебъгера. И можем да стартираме нашата програма. Като я стартираме, тя, разбира се, сега ще спре на момента, в който трябва да изпише Hello World. Имаме цялата дебъг информация, arguments, string 0. Тук ако застанем над light bulb, show fixes, extract method и много други неща. Можем, разбира се, да продължим нататъка и да изпълним програмата. Hello world, the program std has exited with code exited. Exited with code 0. Е, прочета го най-сетне. Хубаво. Значи, можем да осъществяваме и дебъгинг тук. Бихме могли, разбира се, да добавим и някакви променливи. Например, integer age равно на 55, for example. И да спрем, ето тук, изпълнението на програмата. Да стартираме и да видим стойностите. Integer age. Ето, стойността тук е 0 в момента на H. Е, да видим нататък, ако изпълним, какво ще се случи сега. H вече доби стойност 55, като застана с мишката. Ето и от тази страна се вижда също така. Изобщо много, много удобно IDE, което страшно много помага. Ето, изписа Hello World. Постъпково продължавам с изпълнението на програмата с помощта на дебъгера. Това си е изключително, изключително удобно. Интересно ми е дали има същите IntelliSense неща, каквито има Visual Studio-то. Най-вероятно да. Няма да опитаме, например, да напишем string. И ето го. Code complete. Имаме тук string. Ето.
string name equals Stoyan Черешаров. Да, всичко, за което се сещаме и не се сещаме, го има вече. Можем да изключим, разбира се, това, или с Ctrl-Shift-D да включваме и да изключваме. Нали така пише поне. Я да видим. Debug. Ctrl-Shift-D. Само, че може би Capital D с Small D не сработва. Я да видим с Ctrl-Shift-D. Пак не сработва. Интересна работа. Debug Ctrl-Shift плюс D. Няма да го пробвам сега, няма да се занимавам с тия глупости. И така, много, много удобно. Source Control имаме, Search имаме, Search Capabilities, Extensions. Я да разгледаме екстеншените, които притежаваме сега. Visual Studio Team Services. Visual Studio Team Services може да си инсталираме Notepad++, KeyAmp. Това са се плъгини. Дебъгера вече го видяхме, Variables, Watch и Call Stack. И стака можем да видим. Source Control Management системите можем да търсим. И разбира се, имаме и Explorer, което съответства на нашия Project Explorer, който имаме във Visual Studio. Там, Project View. Окей, okay. Много, много интересно и много добро. Горещо го препоръчвам това нещо. И така, на мен лично Visual Studio Code, това IDE, много ми харесва. Така че бихте могли евентуално да го включите в вашия така наречен Development Stack. Ето тук и проблемите ви показва, output-а, Debug Console и Terminal. Terminal will be reused by tasks. Press any key to close it. Ето, дир отново. Защото съм с Caps Lock и виждаме отново съдържанието на директорията. И така, Visual Studio Code Rules. До тук спирам с това ID, значи показах ви три различни пътя и ние ще продължим само с вездесъщото Visual Studio. Значи, пак ще повторя, за да не забравим. Отивате на Visual Studio тук и си даунлоудвате тяхния флагман, който е Community 2017. Това ще го има на видеото и си го инсталирате. И с това работи. Всичко друго, което съм ви говорил до сега, може да го забравите спокойно. Но поне беше интересно, поне на мен ми беше интересно. Дани, надявам се да сте разбрали нещо за това, що е то да кодиш и как би могъл да стартираш. Добре, колега, вие как се казвате там? Да. Коце, как би започнал с Java, например? Това, което говорих днес, разказа ли ти по някакъв начин? Търсиш... Точно така. Отиваш и търсиш SDK. С Node.js, например, как би започнал? Отиваш и търсиш SDK, Node.js. Това е цялата история. Или интерпретатор. Ако не е SDK, който е компилируем език, отиваш и търсиш, например, Node.js. How to get started with Node.js? Отиваш, сваляш си, инсталираш го и готово. Същата работа на всички езици. Така че C-Sharp, колеги, е само илюстрация за нещата, които говорим. Сега, искам да ви кажа, сега ще започнем и ни други, една друга заешка дупка ще се пъхнем, нали? Сега искам да ви кажа, че C-Sharp е така наречения типизиран език. Е типизиран език. Сега след малко ще разберете какво имам предвид. От 10 неща, които си бях набелязал, едва успях да разкажа първо. Така, сега обаче на тъгъдък ще разкажа останалите. Ще разкажа останалите. Pasto CSS, Windows 10, примитивни типове данни. Е, да си дойдем до думата. Така, примитивни типове данни, колеги. Не знам дали нямам някъде тая картинка, много бих се радвал ако имам тая картинка, но я нямам. Продължавам да работя само с Visual Studio. Колеги, Hello World! Чувствам се гениален. Написах цял Hello World и като натисна Ctrl F5, запомнете ги тия неща. Значи, Ctrl плюс F5 и стартирате програмата. Това е във Visual Studio. Дани, разбрали? Сваляш си Visual. Имате ли Visual Studio? Колко от вас имат Visual Studio? Аз пус... А .NET? А. Можеш синко. Абсолютно. Точно така. Control, Console, Read Key и си готов. И чака той. Може да пропуснете Control F5, само че
При условие, че има Ctrl F5, аз в началото го показвах с read key на студентите, после с Ctrl F5, просто мързел. Това девелоперите сме пословично мързели. Но мързела е качество при програмирането, колеги. Защото намираш начин да свършиш работа по тарикатски начин. Така че следващия, който го чете, не си губи и той времето. Нали? Така че много дълго време мислиш и после пишеш един ред код, за който ти плащат. Нали? Така правим. Добре, продължаваме нататък. Сега ще се занимаем с една следваща тема, която се нарича примитивни типове данни, литерали и променливи, след което ще ви раздам курсовите работи и може би ще си ходим, тъй като ви уморих достатъчно много. Криси, Габи. Не, че ще ви запомна, но питам мухабе да става. Нали? Интерактивност трябва. Така. Да, влезте. Не знам дали някой потрога. Така. Примитивни типове данни. Колеги, Никлаус Вирт е написал една книга, която се казва Алгоритми плюс структури данни е равно на програма. Ние в момента с вас написахме един алгоритъм. Казахме на компютъра, по-точно заповядахме му в императивна форма, заповедна форма, му казахме какво да направи. След което, като изпълним тая програма, той чинно изпълнява всеки ред от програмата. Но, само с алгоритми нещата не се случват. Нали? Би трябвало сега, например, колежке. Вие как се казвахте, колежке? Да. Деси. Добре. Значи, Деси, би трябвало да мога да ти кажа, ето ти списъка с местата, където искам да обиколиш, да ми намериш книжката на професор Крушков и да ми я донесеш. Ти в какво ще сложиш тази книжка? Трябва ти нещо, в което да поставяш нещата, за да можеш да ги манипулираш с помощта на алгоритмите. Това са играчите в нашата игра. Алгоритмите са правилата, по които се изпълняват нещата, но на нас ни трябват също така и бъкети, кофи, в които да ги поставяме и да ги местим наляво надясно. Сега, в един език като C-Sharp се казва, че всяка променлива има тип. Такъв език се нарича типизиран. Или strictly typed language, или static language. Всяка кофа е с определена форма и в нея можеш да поставяш само такова нещо, което съответства на формата й. Пример. Искаме да съберем две числа. Тези числа трябва да ги поставим в някакви кофи, някакви променливи. Наричат се променливи, колеги. Местата, където поставяме тези данни. Искам да събера числата 4 и 5, например. Преди това, да кажем, че искам да извърша някакви действия. Сега, това са цели числа. Трябва да ги поставя в подходящи променливи. Сещате ли се? Кофи. Така. Значи, за цели числа има определена форма кофа. В тази кофа ти не можеш да сложиш реално число, което е със запетая. Нито можеш да сложиш стринг, нито нещо друго. Можеш да сложиш само и единствено цяло число. Сега, този тип кофи се наричат int, integer. Има много разновидности на тези кофи. Тяхният размер е голям, но формата им е една и съща. Нека така да се изразя. Разбрахте ли ме до тук? Да. Окей. Значи, ето един пример. Integer my var, например, моята променлива е равна на 4. Integer my var 2, което не е хубаво име, но просто поради липса на въображение, това ми хрумна. Така, имам две променливи, които искам да поставя в трета променлива. Integer sum, например, е равно на... Ето вижте пример за манипулация на двете променливи. Двете кофи, събирам съдържанието им, поставям го в трета кофа и тая трета кофа, сега съдържание ще го изсипа на конзола. Първите пресмятания, които извършвам гордо с помощта на моята програма. И сега тук мога да кажа следното нещо. Съм. Отпечатай съм. Hello world. И мога да кажа така. The sum is... И сега тук трябва да ида в Tools, в Options. Искам просто да минава на нов ред, защото иначе трябва да ви скролвам насам. Разбирате ли какъв е проблема? Вие не ги виждате. Айде или ще преместа Team Explorer. Това не Team Explorer. Да, и Team Explorer, ама...
Solution Explorer ще го намаля малко, за да може да виждате кода. Но тук следвате ли ме? Много е важно да следвате сега нещата. Важно е да разберете нещата, не да ги запомните. Да имате някакво усещане за тях. Схващате ли? Но тук следвате ли ме? Искам да извърша операцията събиране между две променливи. В програмирането няма как да го направите, освен ако не ги поставите в някакви променливи, после да ги съберете тези променливи, резултата да го поставите в едната или в другата и след това да го отпечатате. Съм. Ctrl F5 и но, о чудеса, какво бе? Боже. Пресе Никито Кантино. И резултата стана 4,5,9. Няма, това ще го махнем. Тези гадости няма да ги гледате. Това не съм ви го показал. Така. Хубаво. Да се концентрираме тук. И така. Променливите колеги, както виждате, имат едно нещо, което се нарича тип. Или те определят типа на кофата. Тип на кофата. Типовете се характеризират с три неща. Име, дефолтна стойност и размер. Име, дефолтна стойност и размер. Това нещо го има на майндмапа, има го по книгите, има го и на видеото. Аз всички неща, които са важни, ще ви ги кажа, така че на видеята ще може да ги гледате. Така, сега, integer, този тип, е само за цели числа. Съдържа в себе си само цели числа. Ако се опитам, например, да му поставя 4,6, още ID-то ще се оплачи. Вижте, каза ми, не мога да поставя такова нещо в тази променлива. Можете да поставите само цели числа. Така. Има няколко типа за цели числа. Те са байт, S-байт, short, U-short, int, U-int, long, U-long. Всички тези типове са предназначени в тях да бъдат поставени само цели числа. Аз сега ще ви ги кажа отново. Значи, това са примитивни типове данни. Защо се наричат примитивни? Представете си човека с бухалката. Чакай да си намеря някакъв примитивен човек, за да го запомните. Иначе ще го забравим. Нали така? Някаква красива... стига бе. Това е грозно. Primitive people. С бухалка бе. Искам го с бухалка. With a club. Ето. Или ето тези човечета. Къде е Флинстоун? Да го потърсим отново Флинстоун. Той Флинтстоун ли се пише? Флинт като кремък и стоун. Флинтстоунс може би трябваше да пише. Ето го сладура, само че го няма с бухалка. Нищо, Флинтстоун. Ето го. Така. Значи, колеги, сега си говорим за ето такива типове. Ето такъв тип. Амазон. Те искат да ми го продават. Вижте обаче колко е красив. Та значи, говорим си за ето такива типове. Защо ги наричаме примитивни? Защото те не са дефинирани от нас като програмисти. Те идват заедно с езика и са готови за използване. Затова се наричат примитивни. Първият тип, както ви казах, първите типове са за цели числа. Те на майндмапа са ето тук някъде, най-вероятно съм ги сложил. Тук са характеристиките им, типовете на типове данни. Integer, целочислени типове. Какви други типове имаме? Освен с цели числа, на нашата програма може да и се наложи да работи какво? С дробни числа. Например, 3,4. Моля? Символи също. Какво друго? Булиан. От булевата алгебра. Стойности от булевата алгебра. Кръстена на един бул, там на един човек. И характери, или характери по-точно, не са характери, ми са характери. Това са единични символи. Значи, отново ще ги изброя. Има типове за цели числа, има типове за реални числа. Има типове за стрингове, т.е. за имена. Има типове за отделни символи и булиан. Това е. Сега ще ги пробваме всичките. И така, това беха integers. Не всичките, това са само integer. Сега след малко ще ви покажа останалите integer типове. Просто искам да запомните, че има такива. Кода, който пише, между другото, го поставям отдолу като линк
към PasteBin, така че което съм написал ще можете да го видите под видеото. Като кликнете ще може да го виждате това нещо. Така. Второто нещо са реалните числа, т.е. числа с десетична запетая или десетична точка. Типовете са, аз ще ви покажа по един сега и после ще ги обогатим. Double, например, ще го нарека myDouble, поради липса на въображение. И, например, мога да го кръста 34,56. Се ме надява на мисълта да напиша 3,14. Но това ще го използваме за нещо друго. Така. Защо ми го подчертава Visual Studio? Той вика ми то double ти го декларираш, но никъде не го използваш. Добре. Сега. Имате и още типове. Значи, това са така наречените character. Character. Например, можете да кажете char my first letter. И тук ще поставя, че моята първа буквичка е S. Можете да имате стрингове. Това са все кофи с различна форма, в която можете да поставите съответно стойности на ето тези неща, които се наричат променливи. Сега след малко ще ви кажа и тяхните характеристики. String my name и ще кажа, че се казвам Стоян Черешаров. И остана още едно нещо. Bool. Това се е Boolean. Ще го кръстим MyBool. И то може да взема две стойности, или True, или False. By default е False. Това са всички типове данни, общо казано, значи в C-Sharp. Затова езика се нарича типизиран. Не можете да обявите една променлива от тип integer, т.е. да кажете в тая кофа ще поставям, нека да бъде типа и за реални числа. И в нея да се опитате да напъхате string или char или каквото и да било друго. Но тук следвате ли ме? Значи имам 5 типа кофи. Представете си ги така и тая, да кажем с такава форма. Може да имате колкото си искате такива кофи, но тяхният тип се определя от integer и те изглеждат по един и същи начин. Върху нея, върху едната от кофите, пише myvar. Нали така? Другата, която съм направил, която не мога да направя абсолютно еднаква, но си я представете абсолютно еднаква, просто трептенето на ръката ми е различно, нали? При рисуването във втората кофа. Нали? На нея пише myvar 2 и вътре в нея съм сложил какво? Числото 5. В това първото, в myvar, съм поставил числото 4. И още една кофичка така съм направил. Съм, където съм събрал двете кофи. Тя е пак такава форма, същата форма. Но другата ще измисля някаква друга форма. Сега ще измислим. Ще бъда по-изобретателен. Обещавам. Добре. Дани? Окей, всичките разбрахте ли ме? Колега, вие как се казвате? Ясен. Ей, ясен. Трябва да те запомна. Ясен. Добре, ясен. Вие озад? Христо, е, Ице. Разбрали до тук? Ти си питунджия, аз те усещам. Не си се постригал за девелопер, ама работиш на питон тайно и на JavaScript, нали? Така. И викаш, това всякакви работи ми обяснява, дето аз ги знам. Ху. Добре, продължаваме нататък. Ето го myDouble. Double, колеги, представлява кофа с друга форма. Нека да направим като цилиндър, нали така. Та, integer беше, и как ги рисувам грозно. Няма нищо, де. Няма да ми се разсърдите, нали? И сега, кой определя формата й? Double. И на нея пише тук myDouble. Ей, тая кофа се казва myDouble. Не бе, пак червено искам да пише. Само, че искам да пише и малко е така. И тая се казва myDouble. Е така. И в нея какво съм напъхал? 3,34,56. Има смисъл в цялата тази история, нали? И тук в string съответно и char. Айде да нарисувам другите типове кофи. Вие си ги представете, нали? Макар, че се изкушавам. Изкушавам си много да рисувам всички кофи. Пет вида кофи. Нали? Аз съм сигурен. Добре, продължаваме нататък. Сега, колеги, обаче, има някои разновидности. Тия типове, integer, имат и ни по-дълги и по-кратки варианти. Значи, можете да кажете byte.
Byte е същия тип кофа, т.е. в нея могат да бъдат поставени само цели числа, само че е много малък. И както името и подсказва, байт е само 8 бита, защото учили сте байт колко е, по информационни технологии или по нещо. Така, байт е само 8 бита. Байт, и ще го нарека, тази променя ще нарека my byte. Сега, преди да съм забравил, ще ви кажа нещо. Значи, говорихме за типовете на данните, нали така? И казахме, че те са различни типове. Сега, какво е това нещо? Това е променлива, т.е. кофата. Това е типа на кофата, а това е самата кофа. Аз без myvar нямаше да мога да нарисувам кофата. Тази кофа се нарича myvar. И вътре в нея, с оператора за присвояване, съм поставил стойността 4. Сега, myvar се нарича, името се нарича идентификатор на променливата. Значи, така ми го разказваше и моята преподавателка преди кусур 30 и кусур години, нали? Така ще ви го обясня и на вас. Това е кофа, на която пише myvar. Мога да има еднотипна кофа, на която пише myvar 2 и така нататък, и така нататък. Сега, в случая с byte, имаме една друга кофичка, която е почти същата форма, събира само цели числа, само че тя е много мъничка. Айде си го нарисуваме byte. Byte има 8 бита. А в 8 бита, колко са възможните комбинации? 256. 2 на 8. Точно така. Това сте го учили по информационни технологии и по пеене. Нали така? Така че 2 на 8 е равно на 256. Значи, максималното число, което бих могъл да събера в байт колегия колко? 255, защото и нулата и тя влиза. Ние като и ни извратени програмисти започваме винаги да броим от 0, 1, 2, 3 и така нататък. Разбирате? Така че последното число, което мога да напъхам в променлива от тип байт е 255. Сега, тези променливи също от своя страна имат три характеристики. Едната от тях се досеща. Това е нейният тип. Нали? Променливата има тип. Ако и смена типа, съответно в нея мога да поставям друг тип данни. Тя си има име и стойност. Това са трите неща, които има една променлива. Така, за типа казахме, че има максимална стойност и дефолтна стойност. Значи, за байт максималната стойност е 255, а дефолтната стойност е 0. Сега в случая с локални променливи, аз не мога да ви покажа дефолтна стойност, но 0-та е нейната дефолтна стойност. Това е по отношение на байт. Всяко нещо, което искам да ви разкажа, е цял океан. Всяко нещо, което искам да ви покажа в приказната гора, е цял океан. Отваряме нова врата, влизаме в заешка дупка и не знаем къде може да се изтърколим. Така че, тук това си е цяла наука. Сега, с помощта на байт, колеги, можете да задавате само цели положителни числа от 0 до 255. Значи някой ще ви мъчи толкова много да нацелите точния тип, нали? Толкова да пестите. Кога евентуално размера на променливата би могла да окаже влияние? Ми ако напишете, например, код, който се изпълнява на автоматична перална. Някакъв процесор, който и без друго е много ограничен. Паметта му е много малка, тогава вие трябва изключително много да се съобразявате с размера на променливите, защото можете да не ви стигне паметта. Именно заради това, нали, са създадени тези, евентуално тези типове, които са по-малки. Сега, а какво ако искам да записам отрицателни и положителни стойности в байт? Ами тогава има друг тип. S-byte. Това са пак цели числа. S-byte. My S-byte. Тогава мога да запиша примерно числото минус 128, то това е най-долната граница. Размера, обхвата на S-byte, става дума за характеристика на типа, е от минус 128 до плюс 127, защото нулата също се брои. Схващате? Какви други типове има? Както виждате, влияе само на размера и на това дали мога в този тип да поставям отрицателни или положителни числа. S-byte, разбира се, е крив. Защо? За да ни бъде гадно, колеги. Трябва да ни е гадно, не може. Така, защо има толкова много типове, за да ни бъде гадно? Нали? Това е най-физабъл отговор, който мога да ви дам. Не, нали ви казах, в някакви ситуации, в които е необходимо да пестите и да цедите,
рама, който използвате евентуално, тогава ще го мислим. Сега, за да ви разочаровам, трябва да ви кажа, че на всеки тип има два подтипа. Единият събира положителни и отрицателни числа, а другият е само за положителни числа. След байт следва шорт. Шорт съответно е 16 бита. 16. 2 на 16 е максималната стойност, която можете да сложите. Обаче, шорт приема и положителни, и отрицателни числа. My short. И може да е, да кажем, айде нещо, ще напиша минус 1000 тук. Сега, трябва да го смятаме. От 2 на 16, значи максималната стойност е 2 на 16. От 2 на 8 до 2 на 8. От минус 2 на 8 до плюс 2 на 8. Минус 1. Това е. Някой сеща ли се колко е това? 1024. Значи 2 на 8 е 1024. My short. Само, че трябва да го разделим на две половинки. 2 на 16 ли казвате? Или 2 на 8 е? 1024, 2 на 8. 2 на 8. Това нещо е 16 бита. Значи, от минус 1024 до плюс 1023, защото нулата също се брои. Сега, има и още един. U short. Трябва да хванете просто аналогията. U short. Който може да приема само положителни стойности. Тук са положителни и отрицателни на short. А ако му сложите U, отпред означава unsigned. Без знак. Число без знак. Разбрахте ли? До тук следвате ли ме? След това, след шорта, едва след него, следва int. Но той int е най-използвания. Аз заради това го поставих на първо място. Сега ще го преместя отдолу. За да са просто хронологично, да следват хронологично. Да можете да направите връзката. U short. Айде, ще го пишем 2000. Ако някой много го интересува, може да провери колко е 2 на 16. Нали, аз в момента не го помня колко е. И това минус 1 е максималната стойност, понеже започваме от 0 да броим. Така, сега, както се досещате, на int какво трябва да има? Int приема и положителни и отрицателни, значи трябва да има някакво съответствие да приема само положителни. И това казахме, че отпред става с буквичката U, значи U int. U int. Това са само положителни. My U int. Не знам, нещо ще му сложа тук. 12 000, например. И имаме и long, колеги. Int заема 32 бита. А long заема 64 бита. В повечето системи. Long. My long. Равно на нещо там. Хайде да напишем нещо такова. Значи 2 на 64. Не, взема 64 бита, но long може да приема и положителни и отрицателни стойности. Има съответно и long. Тия не се забра толкова лесно. Нали? Това се за цели числа. Защо? За да ни бъде гадно. Не е чак толкова трудно. Байт, short, integer, long. Това е. И всичко само за цели числа. Като съответно има модификатор. Long има u long. Int има u int. Short има u short. Единствената разлика, за да ни бъде гадно, разбира се, е байт. Байт и yes, байт. Добре. Това е. Разбрахте го това нещо. Значи, аз както ви казах, този код ще го поставя в Pastebin и към него ще има линк, така че ще може да ги гледате. Ulong. My Ulong. Равно на... И тук нещо ще напишем. Така. Сега, за тези числа, колеги, Double заема 32 бита. Тези могат да бъдат и положителни, и отрицателни. Имаме обаче и float, който заема 16 бита.
Тук ми прие числото, макар и малко странно, с един литерал, който би трябвало зад да има едно L, но за сега ще се направя, че не съм го забелязал. Така, float. Ще го кръстя my float. Отнема 16 бита. Float. My float. Ех, ма съм умел. Float. Благодари ви много, обичам ви. Така, float. И сега тук ще пиша, какво да пишем? Дайте, кажете, кажете любимото число. 6 и аз ще добавя моите любими, нали така? Значи, 14 знака, 7 знака. Така, float. Сега за какво се противи? Ей, това F иска да му добавя. Трябва да поговорим за така наречените литерали. Колеги, вижте как задавам стойности на променливите. В кофите направо зареждам стойности, които съм заложил в кода. Всяка стойност, която сте заложили в кода, се нарича literal, от английското буквално. Литерал. Значи, тази променлива oolong взема буквалната стойност 23, 42, 34, 23. Това се нарича literal. Сега, както виждате, създаването на литералите пак не е много проста работа. Когато създавате литерал за int, нямате абсолютно никакъв проблем. Отзад не трябва да добавяте абсолютно също. Нищо. Зад литерала. Също отнася за byte, sbyte и евентуално за short. Но при long е хубаво да добавите L. А тук U. За U-long. Значи в предишните версии беше задължително да го добавите това нещо. Както виждате, сега вече не е задължително. А тук при float няма да приеме литерала, ако аз не му добавя F и не уточна, че типа на този литерал е float. Когато задавате стойности. Затова и дефолтните стойности винаги са double. При double аз не съм длъжен да поставям и да изяснявам от какъв тип е литерала. Но ако трябва да го изяснявате, то тогава трябва да сложите D или голямо или малко. Приемат се и двата варианта. D голямо или малко. Сега ще ви кажа, че има и още един тип и с това приключваме, тъй като това са абсолютно всички типове. Има още един тип, който се нарича decimal. Колеги, тези двата типа се наричат с плаваща запетая. По някаква друга дисциплина, може би ще си говорим, даже и може и по тази, да ви обясня как се създават тези числа с плаващата запетая. Въпросът е как се представят числата в компютъра, при условие, че той работи в двоична система, а ние работим в десетична система. Това е интересното. При преобразуване, неминуемо губим точност. Защо? Защото при реалните числа, между две цели числа има колко реално? N на брой. Безброй. Безброй. Точно заради това ние жертваме точността. С float, когато представяме числата по този начин, губим точност. Обаче, кой е най-чувствителният човешки орган, колеги? Някой сеща ли се? Портфейла, бе, колеги, портфейла. Портфейла е най-чувствителният човешки орган. Значи, когато работим с цифри, които засягат най-чувствителният човешки орган, тогава не можем да си позволим да имаме някакви приближения и допуски. Искам баланса ми да е изчислен до хилядата от стотинката, нали така? Точно затова е измислен този тип, който се нарича decimal. Кръща май decimal. Той е най-подходящ за работа с финансови единици. 23 и 45, например. При него, колеги, няма загуба на точност и литерала също изисква изясняване на това какъв тип е той и това е M голямо или M малко. Значи, говорихме за типове данни. Говорихме за променливи. Говорихме и за литерали. Не за всички литерали, но говорихме за някои литерали. За днес мисля, че ще приключим. Ей, сега след 2 минутки ще ви пусна. Ще направя един шорт рекап на абсолютно всичко, за което говорихме. За да евентуално да ви се сглоби по някакъв начин схемата в главите. И после ще се разделим. И така. Първото нещо, което направих е introduction. Говорих ви за това, откъде да си намерите материалите, христокрушков.com, говорих ви за CoolCSN и това е всичко, което трябва да запомните. Затова, как ще проведем изпита, казах ви, че изпита се провежда последният начин, трябва да направите курсова работа, идвате с курсовата работа, разпечатана.
Дава ви се един час да решавате задача, след което решавате тестове. С курсовата задача и с резултата от теста и с резултата от решената задача. Нали? Идвате и се препитваме и си поставяме финалната оценка. Казах ви къде можете да намерите материали. Обясних ви, че да програмираме означава в най-общ вид да накарате компютъра да направи нещо. Вие програмирате и когато си програмирате телефона да ви събуди в 7 часа сутринта, нали? Пак програмирате. Сега, ние се интересуваме обаче от програмиране с помощта на някакъв език за програмиране. Показах ви JavaScript, разказах ви историята, от някъде започнах и ви разказах историята на това как са създадени машините, то всъщност за това не сме говорили, но ви казах, че машините работят в двуичен код, че са по-глупави от хлебарки и ние трябва да ги изпрограмираме, че първият начин, по който сме писали, е машинен код, след това създадохме асемблерен код, после езици от високо ниво. Един от техните представители е C-Sharp. Имаме компилируеми и интерпретируеми езици. C-Sharp е компилируем език и отгоре на всичко C-Sharp е и типизиран. Както виждате, типизиран е, защото има типове. Вие трябва явно да укажете на всяка една от променливите от какъв тип е. C-Sharp няма да ви позволи да създадете променлива без да й кажете какъв е типа. С малки изключения, разбира се, винаги има изключения. С Local Variable Time Inference, но това са някакви изключения. Направихме Hello World и ви показах три различни development стака. Ей, за то Hello World отиде маса време, но както и не. Показах ви, че можете спартански да напишете една програма в конзолата, като ви показах къде да си намерите пътя, къде системата всъщност търси пътищата, когато и посочите някакво име. В контрол панела, в систем и така нататък, с десен бутон, като кликнете върху компютъра, да стигате до там, можете да си добавите който искате път по този начин да направите изпълним какъвто си искате executable файл. После с помощта на компилатора CSC компилирах програма, която написах по най-спартанския начин с Notepad, което е буквално граничето с мазохизъм, нали така? От source код, кода беше преведен в изпълним код и той се изпълни от Common Language Runtime, който е част от .NET Framework. .NET Framework е цяла платформа, която включва в себе си компилатори и инструменти, които ви дават възможност да изграждате приложения. После ви казах, че има по-лесен начин и лесният начин се нарича Visual Studio. Отивате и си сваляте Visual Studio и започнахме да работим в него и ще продължим да работим с Visual Studio. И след интродакшена говорихме за примитивните типове данни. Типове данни, които идват заедно с език. На вас не ви е необходимо да ги дефинирате. Тъй като освен алгоритми, за да създадем програма, на нас ни трябват и данни. И понеже C-Sharp е типизиран език, ние трябва да определим типа на всяка променлива, типа на всяка кофа, в която ще поставяме нещо. Казах ви, че има типове за целочислени стойности, има типове за реални числа, има за характери, има за стрингове и за булиан. Типовете се характеризират със своето име, със своята дължина и дефолтна стойност. След като вече имате типовете, вие може да създавате променливи. Променливите от своя страна се характеризират със своето име, със своя тип, със своето име и със своята стойност. Ето. Това е пример за декларация и дефиниция на една променлива и едновременно с това инициализация. Процеса на задаване на стойност на променливата се нарича инициализация. Аз тук заявявам на компилатора следното нещо. Искам да ми заделиш памет за една променлива от тип байт, т.е. искам да ми заделиш 8 бита, която аз условно наричам MyByte и искам вътре в нея да поставя числото 23. Това ще направи и компилатора. В така наречения стек. Сега ще си говорим такива неща. Вижте, значи обучението в областта на информационните технологии не е линейна структура. Аз се опитвам да го направя по някакъв начин линейно, но то по-скоро прилича на подреждане на пъзъл. Говоря ви някои неща и вие в момента може би не ги разбирате. Но важно е те да влизат в главата ви по някакъв начин. Казвам ви нещо, което вие не разбирате. Парченце от пъзела е подредено, то се намира тук, например, или там. Има големи бели области, които вие не виждате. Вие не виждате цялата картина. Но важното е, че се нареждат парченца от пъзел. Може би в тази или в друга дисциплина ще чуете друг израз, друго парченце от пъзела, което като поставите на неговото място,
Ще свържете картината и ще видите някакво лице и ще се изяснат нещата, разбирате ли? Самият Дейвид Фланеган пише същото нещо. Той е написал една книга за за JavaScript и по-късно най-добрата книга за програмиране, изобщо писана някъде, за, мисля, че беше за Ruby. Той сам казва, аз не мога без референции напред-назад да ви разкажа материала, тъй като всички неща са взаимосвързани. Така че не се притеснявайте, ако в този пъзъл има бели петна. Тези петна ще се подредат по-късно, в последствие. Сега говорим за машина, говорим за някакви абстрактни понятия и такива работи. Не се притеснявайте, че не сме влезли в тази заешка дупка, в Алиса на страната на чудесата, и не сме разисквали този проблем до край. Добре, значи това са типовете данни, които ви описах. Има 5 типа данни, по-точно и тяхните разновидности станаха много. Имате променливи и литерали. Литерали са константи, които са зададени директно в кода. Например, числата S, това също е литерал. Това е един символ, който е зададен на променлива от тип character. Тя приема само един символ. String, това приема поредица от символи. И типа boolean, променливите от типа boolean могат да вземат стойности true или false. Амин. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!